Продължаваме с още една потребителска тема. Игнат Арсенов е вече в студиото. Здравейте! Добре дошли. Главен директор контрол на пазара в Комисията за защита на потребителите. Ще говорим само след малко за цените и на новогодишните оферти, и за качеството, и за сигналите, които след Коледа са постъпили, и за сигналите по отношение на пазаруването, включително онлайн пазаруването, сигнали за нередности. Най-напред обаче малко за цените. Нова година в Велинград на цена от 2000 лева. Нощувка, чуйте, в къща за гости или в спа комплекс срещу почти 13 000 в лева, ако това е някакво успокоение. Тези и още космически оферти обикалят интернет пространството в последните месеци. Ако сте търсили и вие къща за гости или къде да празнувате нова година, сигурно сте попадали на тях. Дали качеството е основният фактор, който формира цената, и на какво да обърнем внимание преди да решим да посрещнем 2020 извън дома? Отговорите сега от Ники Бремлийски в следващия репортаж. Дни преди настъпването на новата година десетки българи се отправят на път. Българина за сметка на западноевропейца се чувства задължен да пътува някъде. Дестинациите са разнообразни, цените също. Конкретно за българския пазар, ако погледнете сега в момента и съчетано с това, че общо взето снега не е най-доброто, което може да се очаква, най-търсени дестинации са спа дестинациите. Ако трябва да кажем коя е дестинация номер едно, според мен това е Нью-Йорк. И това е кристалното кълбо, което започва някъде около 42-а улица и се движи до Times Square. Стая за наблюдаване на тази атракция, тя е 3500 долара, ако има гледка към булеварда. И в същото време може да кажем, че другото място е Сидни. И в Сидни също цената се движи от порядъка около 2900 долара за гледка към моста. И в България цените на ковертите за нощувки в празничната нощ са разнородни. Ако искаме да празнуваме в къща за гости край Гоце Делчев, например, трябва да отделим почти 2000 лева. Седмица в Банско пък може да ни струва малко под 1500. При това голямо търсене се очаква, че и, нали, предлагането ще бъде малко по-различно. Ковертите, както виждате, играят и дори скачат от някой път, нали, в такива баснословни цени постигаме. Хотелиерите обясняват широкия интервал на цените с празничните дни. Предполагам, че се разчита на това, че специално новогодишния период е най-силен в целия зимен сезон за нашата дестинация. Но няма как да сте в центъра на български град, в най-добрия хотел, в най-добрия апартамент и да очаквате, че цената ще бъде нещо, което е по-ниско. Когато избираме на къде да тръгнем за нова година, трябва да обърне внимание на множество други фактори, освен цената. Вижте, човек ходи на училище, един урок по математика струва 35 лева. Така че един урок по туризъм по някой път може да струва 350 лева. А ако трябва да формулираме рецептата за вълшебно посрещане на 2020, то тя би звучала така. Рецептата не къде е, най-важно с кого. Иначе мястото е без значение общо взето. Засъбуди се Николай Беремлийски. Зависи, защото ако сте си платили за спа, пък даже не може да ползвате басейна, защото водата е ледено студена, с когото и да посрещате празниците, басейна така или иначе няма да може да го ползвате. Но, господин Арсенов, имаше ли много сигнали сега след коледните празници? И по един случай, който показахме в ефира на Нова телевизия в Здравей България, един точно такъв случай с басейн, хората си бяха платили за спа, пък даже басейна не можеха да ползват. Проверихте ли тая история? Да, трябва да кажем на първо място, че наистина има жалби, които са постъпили, сигнали в Комисията на потребителите по време на коледните празници. Те са 24 сигнала и 65 запитвания по телефона. Едно от които, един от сигналите е свързан именно и за този случай с хотела в Велинград, който беше излъчен и по нова. И съответно Комисията на потребители се е сигнализирала и в момента се извършва проверка. Това, което може да се каже към момента, който имат като констатации, е, че спа центъра не е сертифициран на хотела и съответно проверката продължава по отношение на сигнала на гражданите. Чакайте малко, аз видях табели на хотела, на които пише спа хотел, а вие казвате, да, но спа центъра няма разрешително все едно. Да, е, как не е, е сертифициран. Това е нарушение на закона и ще бъдат предприети съответните действия спрямо хотела. Каква е санкцията, защото този хотел се титулува спа, пък няма документи за спа. Това, което, разбира, ще се провери къде и как се рекламира, за да се установи доколко този хотел, разбира се,
информира за това, че е спа хотел и евентуално може да се премине и да се прецени дали в случая не се прилага нелоялна търговска практика, която всъщност да подвежда потребителите, че това е сертифициран спа център. Какъвто не е. Какъвто не е, няма официален документ. Също така трябва да кажем, че продължава проверката и по отношение на конкретната жалба, какво е било включено в офертата, какво се предлага в хотела. Разбира се, трябва да кажем, че основните проблеми, които са били там, са свързани с водата. Те са свързани с обективни обстоятелства, които не зависят от хотела. Имало авария на ВИК мрежата, засегната е част от целия град Велинград, включително и други хотели. Така че по случай с водата наистина има обективни пречки, но това не означава, другото, че... Другото обаче е по-голямо. Да, другото е по-голямото, да, така че ние ще направим пълна проверка. А кажете в случай, в този случай и случай като този, защото те не са един и два, предполагам, потърпевшите могат ли да бъдат компенсирани по някакъв начин и комисията може ли да съдейства за това? Трябва да кажем, че във всички случаи, когато ние приемем една оферта, било то за настаняване или за каквато и да е друга услуга и част от услугите не са предоставени или изцяло не са предоставени, потребителите имат право на компенсация и обезщетение. Няма фиксиран точен размер за това обезщетение. Пътят е, че първо потребителите го искат от самия предоставящ услугите, в случая от хотелиер или ако имат пакетна почивка от туроператора. И ако това не се случи, комисията на потребителите може да окаже съдействие на потребителите, така че те доброволно да получат обезщетение от съответния икономически оператор. Като целта е тук, разбира се, да не се стига до съд и съответно потребителите не търпят допълнителни разноски, да не губят допълнително време. И допълнителни средства, и да. Допълнителни средства. Добре, а иначе сега, тая година, от какво най-много се оплакваха потребителите, когато говорим за пътувания, за туризъм, за настаняване в хотели? Обичайно, разбира се, потребителите, когато говорим за настаняване, се оплакват най-много свързано с качеството. Mm-hmm. Тоест с това, което са получили. Трябва да кажем също така, че има и проблеми, както имаше наистина и репортажи по нова, свързани с резервации, които са направени през социалните мрежи, то, например, от физически лица. Трябва да знаем, че трябва да бъдем изключително внимателни, когато правим такива резервации. Защо? И да не се доверяваме. Защо? Все по-често по този начин човек резервира. Какви са там опасности? Все по-често е. Опасности са там, че всъщност ние можем да резервираме от лице, което няма право да осъществява такава дейност. А след това, при когато се прави проверка, когато от социални мрежи, много трудно може да се установи кой е извършил нарушението и съответно как потребителя измамянето, например с хотела Велинград, органите може да предприемат действия, потребителя може да получи обезщетение. Когато купуваме от някой от Фейсбук, то дори това физическо лице може да не е ясно кой стои зад един Фейсбук сайт, например. Uh-huh. Така че ние няма как да получим тази информация. Впоследствие много трудно може да се извърши и проверка, и потребителя да получи обезщетение. Да, а има ли го риска да резервираш в така много добре изглеждаща описка къщичка, която иначе се намира някъде в Швейцария и няма представа, че ви очаква като гост за нова година, да речем? Особено ако го направим през социалните мрежи, е много голям риск. Това, което потребители трябва да знаят, е да извършат своите резервации. Или ако го правят сами, разбира се, трябва да бъдат изключително внимателни, когато използват различни типове платформи или сайтове, да ги проверяват допълнително и да виждат каква им е тяхната допълнителна защита. Платформите предлагат такава. А иначе, ако не разполагат с достатъчно време и желание и усилия да го правят, може да използват професионалните, така да се каже, помощ на съответните туроператори и туристически агенти. Сега, понеже за нова година много хора пътуват към Македония, към Сърбия, към Гърция, кажете, моля ви, ако имат някакви проблеми там, могат ли да се обръщат към вас? Можете ли да им помогнете? Трябва да кажем, разбира се, че пътуващите имат всички права на туристи, когато се използват услугите на български или европейски туроператори и туристически агент, без значение в коя държава в света пътуват, могат те да са защитени от законодателство да. И могат да се обърнат, когато туроператорът е регистриран на територията на Република България. Ако, разбира се, са отседнали в хотел или ползват услуги без значение транспортни, настаняване или концерт или каквото и да е друго покрай новогодишните празници и не само, в рамките на Европейския съюз към Комисията на потребители функционира Европейски потребителски център, може да се съдействат за жалби, които са и за оператори в рамките на Европейския съюз. Добре, голямото коледно пазаруване мина, за нова година обаче се пазаруване е по-малко. Много ли бяха сигналите за нелоялна търговия, свързани с цени, свързани с качество, свързани с срокове на годност и така нататък тази година по Коледа? Постъпиха сигнали, 24 сигнала и доста повече, 65 по горещия телефон. Не звучат много, честно казано, даже никак.
Или? Ами да, за нас не звучат много, но за хората, които са претърпяли тези проблеми са много, да. Особено тези, които всъщност си отнели от тяхното време на Коледа и са пуснали сигнал по време, например, на 25 декември, са отделили от своето време. Основните проблеми на хората, когато пазаруват от магазин, са свързани с или с дефект на стоката, купувате и тя не работи или се разваля в последствие. И съответно имаме няколко сигнала, които са свързани с това, че на потребителя му отказана възможността да замени или да върне подаръка, който е получил, като без това да обаче да е предварително информиран от магазина има или няма това право. А да, винаги ли има това право? Трябва да кажем, че потребители трябва да знаят по принцип, по закон, когато пазаруваме от физически магазин, ние нямаме право да върнем една стока, само защото сме размислили. Единствено, ако тя е дефектна или не отговаря на описанието на размерите, тогава ние може да върнем или заменим стоката. Съответно, когато купуваме от магазин, ако искаме ние да се възползваме, например, да върнем подарък, да го заменим, това винаги трябва да има договорка с магазина. И това е въпрос на добра търговска практика. Затова трябва да търсим за това нещо и то да е писмено, не за да е само устно обещание. Това щях да ви кажа, направи ми впечатление тази година, защото когато пазаруваш подаръци, не винаги можеш да оцелиш размер, цвят, вкус и така нататък. Има магазини, в които ти дават заедно с стоката и карта за замяна, ако желаеш. В други търговски обекти, дори в други градове може да се направи такава замяна и там е черно на бяло. Тъй като това не е законово право на потребителите, съответно търговците трябва да предлагат тази информация на потребителите по честен и справедлив начин. Ето вие казахте с отделна карта на самата касова бележка по някоя на гърба го има в сайта на търговеца или в самия магазин има изнесена тази информация. Потребителите трябва добре да се запознаят, защото тук вече не важат законовите права. Това, което е обещал търговеца, в колко дни ще се замени, дали в 3 дни или в 30 дневен срок, дали може само в магазин в този град или може във всеки един от веригата на магазините. Така че наистина потребителите е добре да се запознаят предварително, за да знаят какво да очакват и как могат да реагират. При онлайн пазаруването имаше ли ожилвания? Да, имаше и тази година. Разбира се, как може да се очаква. Основните проблеми са свързани с забавените доставки. Хората бързат, очакват наистина коледните подаръци да пристигнат на време, за да могат да ги подарят на своите близки. За някои хора това не се е случило точно така. Ето защо потребители трябва да знаят, че по принцип онлайн доставките по закон са в рамките на 30 дни. Ако те искат по-бързо доставяне, тогава трябва да внимателно да четат правилата на сайта. Ако сайта е обещал, че ги достави в рамките на 3 дни, той трябва да го изпълни и това нещо. Имаме такива сигнали, включително имаме сигнали, където стоката е върната, но парите на потребителите са забавени. Този сигнал, разбира се, те са мисля два, които те са свързани по-скоро с още от черния петък покупки. Добре, благодаря ви, господин Арсенов. За финал да кажем какво, когато пазарувате за нова година, това важи най-вече за хранителните стоки, следете за цени, за промоции, дали са реални или не, срок на годност, да, какво ще на годност, да се следим, особено сега много стоки са останали от Коледа и от преди това, да видим дали да видим срока на годност, когато ще ги ползваме, дали ще все пак ще трае този срок на годност, да внимаваме за самите промоции, които има в стоките, особено ако са разпечатани определени стоки, също при големи оборот, който има в тези магазини, понякога може да се влоши качество, затова да внимаваме опаковката, която взимаме, да видим дали не е разместена, огромното пазаруване разместват и стоките на щандовете. Което може да подведе и цената. Да сравним етикета с стоката и разбира се касовата бележка накрая. И ако дано не се е случило, но все пак, ако имате проблеми, не си мълчете, подавайте сигнали, за да може да се реагира. Благодаря ви, желая ви весели празници. Събуди се продължава с следващите ни теми.